Здравейте, хора! Днеска ще спи при мен. Здравейте, хора! Аз ще спа в тако. Кажи, аз гледам. Ще направим състезание, хора. Кой първи ще спи, нека започваме. Не, няма започваме сега, когато се приберем. Чакаме към баща ми на дойдат и отиваме. Ето го Паскал, хора, гледам. И хора ще спа в тако. И ще гледаме на телефоните. Нека да гледаме. Включи телефон. Какво да гледаме? Искате ли хора да гледате Roblox? Да напишете в коментарите. Те искаха да гледат Roblox. Кажи, Roblox. Искате да гледате нашите видеа, да пишете това в коментарите. Чакай. Искаха да гледат нашите видеа. Ще гледам на Криниса, час 5 и започваме. Кращи. Вижте хора нашите. Той само спира видеото и за това не може да играе. Ето хора, вижте нашите. Така, искаме 100 000 абоната, за да вземем задната табела. Хора, това видео трябва да събере, знаете ли колко лайка? 45 000 лайка и да направим част това как спа от пак на Красимир. Напишете долу в коментарите. Само да ви кажа коментарите, не може да напишете в коментарите, защото не може. Не може да ги направим, искаме да пишете в коментарите, ама не може. Учите ме област. Съжаляваме, дето не може да пишете в коментарите. Ама не какво ще направите? Ще лайкнете и ние ще знаем, че лайкате това видео. Абонирайте за канал, харесате видеото. Нашите видеа са най-яките. И чао! И чао, хора!